хора, аз съм Стивчо, тук с мен с моят приятел и на момиче. И ще играем заедно Тригадор. Тук ще ни пусне на много, много гадно място ни пуска. И започваме завладяването. Камерата няма да пипам. Какво е следващото число? През 20 и... Къде съм бе? Не, 23, 169, 192, 196. Но мога да смятам най-най-най-добре от всички. Взимам база. Просто взимам Балкания, човек. Взимам Балкания и взимам каракачаните. За да може малко не да се защита царството. Еке е царство. Еке е база. Така, взимам да има. Така. Така, взимам житно поле, а? Добре. Така, следващ въпрос. Ей, какво той? Колко ще... това днес какво учихме? Два. Ай, преварима. Днеска го учихме това. Тоест днеска разбирате 23 февруари. Езера. И чуден край. Чуден край. Аз ми трябва в момента да защита царство. Имам достъп до двете царства на моите противници. Имам с Балкания, имам достъп. Ем си прикрил моето царство, имам достъп до двете царства, колко са официалните в Беларус. Беларус, беларуски и руски. Maybe. И на познанието на езиците нямам равен. Искам златен гроз и пирина. Царството, а.к.а. база, ни е защитено. И много, много добре се справяме, само да задържим битката и ще е перфектно. Морзо от азбук, кой е век? 19. Maybe I don't know, bitch. 19. Чойтър? Някой ще се помисли, че съм чойтър, обаче не съм чойтър. Искам да съм мити очите, искам море. Искам мити очите да съм. Ето аз съм мити очите, вече имам моренце. Така, виждате, само подвечки взимам. Коя група, с коя година се формира групата Queen? 1956. Е, 70, много. Този път подадахме. И няма да имам, този път не взимаме нищо. Така... Двамата си на бързо от свата. Ехи база. Нещата са много добре за нас. Много добре се развива завладяването. Сега да видим на битката как ще се справим. Ние сме сини и през първата част от конкурента. Знай си. Как се смее дядо Прас? Аналог на дядя Коледа. Хо-хо-хо. Дядо Прас. Който да е дядо Прас. Колко са периодите? Мале химия изобщо не знам. 9 май бяха. Седем, пак! Ха-ха, написах 500 преди него. 500 преди него. Спях. 700. Не знам. Окей, не такова много от царство. Тъп. Кой между мен аз звучам фонетичен код за буквата тъп. Може би дал танго. Ха-ха, не знам. Танго. Тя сега съм аз. Така, кой да атакуваме? Кой? Искам Черно море, искам да съм мити очите. Евро. Да, евро е в Гърция. Себастиан Фетел. Тони Китли.
аз съм Мити учител, Черно море. Черно море, много е добре и така нататък, да не му хвана за копирайти, много глупеми, как и бе. За сега хора ги разбиваме. Справяме се перфектно. Това по базата, царството е база. Слушайте, на лимонената киселина. Страче. Страче са излизаме. Много ги научваме. Много ги знам. Кой режисьора на Невинни години с участие на Даниел Дюй-Луис, Мишел Файтър и Лона Райдър? Точно мислех да казвам Мартин Скорсезе. Честно казвам, мислех да казвам Мартин Скорсезе. Така, аз съм. Се възползвам от това, че му липсва една кола, да видим. Добре. Като муха, без крака. Само, че без глава. Като муха, без крака. И аз съм като муха, без крака. През коя година е вършен първата Нобелова награда за литература? 1975, maybe, I don't know. Yes, бе, по-близо съм. Yes, бе, 5 години по-близо съм. Yes. Кой град се намира най-високата сграда в света? Empire State Building in New York. Перник, ей! Дубай, фак! О, после пак като кома аз. Yes, бе, yes. Пак като кома. Ще имам шанс, хора. Ще имам шанс. Като на отколко мене. Кога следните договор не засяга България? Мадридски е моето момче. Мадрид, къде е там? Извинение на майната си, Мадрид. България ви. С кой век започва производство на бърбон? 19... 18. Yes, бе! Много ги знаю. Много ги знаю, бе. Много сме умни. Айде. Хайде, Стефан. До свидания с моето момче. Дано да сме до свидания, бе. Виолата. Струнен локов. Yes, бе! Yes, бе! Даб мастър влиза тук. Айде! Goodbye, my friend. Хе-хе. Така. Къде се провери за пръв път Олимпийските игри? Атина. Много отдавна преди Христа. Е роден Артън Йонг. Артън Йонг. Много ги знаю. Сега директно атакваме по базата. По базата атакваме. Кой български водите покръсва българите? Борис първи? Не знаем историята на България. Това е добре. Колко още спортни станции? 5, 10, не знам. Мисля ти е. 10. Мисля да напиша 10. 5, 4. Оги е. Мисля да напиша 10, казах 5, 10. Малинка. Следващия град се Златна Малинка. Търк изпълнение. За всичко Малкъм. Малкъм би трябвало са трима. Хо-хо-хо! Късъм е! Рубла. Рубла после купейка там. Сутинките. През коя година създаден горчивия ликьор Амарулчано? 6500 на 0. Невероятна игра, хора. Ян си клипа да ви е харесал, харесайте коментирайте, абонирайте и се видим в следващото видео. До скоро!